дърно там. Обаче къде като е лично сценарий, не отива така. Пари, бе? И миналия път не понеси така. На мотиви кола ще изходил ли си? Идва от там, как да не се назва? Барбара. Колко се чети това? Кой беше, бе? Да, тук предния път. Това ракия ли е? Като Барбара. Да. Само ми се бруква. Ще му е да даде. Той мързе, аз веднага ще му е дал. Планилата е лята. Голяма работа. Едно-две заводчета. Со срава, че сте малко гумени. Не, виждам са нещо. Вижда са фарове. Не то само фаровете, да. Някакви сърци от фаровете стават. А на компютъра после като... Видята глата. Мини пак да се... Представям си, човек, толкова колко врътки направи и чака спряш в колата, чака да се усети, че съм в колата. Кой казал, че в колата се? Да, бе, като сляш в колата... Трябваше да слезеш, тежиш, човек, тежиш. Трябваше да слезеш. Така тя слязах и... Как бе? Моталната бята глад канзат. Кой бе? Твоята. Така ли? На нашите ти. Да, сега. Ето е. Ти не пушиш. Не пушиш, бе. Днеска е... До днеска. Днеска е такова времето. Превъзбуди се нещо. Не. Дай на огънче. Дай на огънче. Аре, дай. Ето е, ай. Ю. Не дай се кой палят. На кой палят? На красивите палят. Абе, красиви. Но. Абе, ти много се